Здрасти, хора! Аз съм зомби и днес ще ви покажа колко е странен живота. Виждате, това не се движи. Вижте сега. Вижте как нещо се движи. И сега вижте така. Сега ще покажа с черен картон. Ето го е черното. Черното е същото. Ето. Същото е с черното. И клима черен не се спада много. Вижте на бело как ще стане. Забелязвате, нали? Днеска е петък. Опалянка! Да, днеска наистина е петък. Аз трябва само направих грешно видео. Вижте сега. Пътуваме! Къде отидаха линиите, бе? С големия блок. Хора по всички прозорци в момента на блок. Добре, и това беше блок, да, наистина е блок. И аз в момента съм с прожектор, да, точно така, с прожектор. Блокът е доста голем. Това са прозорците, мене не мога да ме видите в момента, защото съм прекалено малък. И ще приближим дрон малко. Тук, ето ме. Ето ме, да, точно това съм. Ето ме. Добре. Тръгваме нагоре. Добре, се прескочи на някой друг блок. И сега... Добре. Този блок е вече по-добър. Не буста гач. И добре. Тук вече не е столен. Прекалено е добър. Вау! Дрон се удари. О, не. Не снима много добре вече.
Това беше по принцип. Сега може би блокът се върти. И блокът пада! Харесайте клипа, харесайте клипа, харесайте всичко, харесайте клипа. Харесайте всичко, харесайте клипа. Всичко харесайте. Но след това ще направим така. Ще направим двоен блок. Така. Добре, още много черно. Така. И вече направо става Нескафе. Вече направо стана лист. Ето. И става Харесайте клипа. 15 пъти го казах. Харесайте клипа, но преди това направете блога. Чао!